А сега Краси Бой ще ни срещне с Ивелина и Стефан. В предишния си живот тя е балерина, а той архитект. Но в един момент решават да изоставят удобното си ежедневие и да се захванат с правенето на хляб от квас. Какво потиква съпрузите към тази толкова голяма промяна ли? Вижте, в Нищо лично. Неща има тук. Да, така. Ще го питаш. Да. Какво е това сега? Канелено руце. Канелено руце. Мили приятели, аз не съм дошъл за канелени руца, аз съм дошъл за хляб. Добре, тогава заповядай, опитай хляба. Това е хляб с квас. Той е малко по-различен на вкус от този вкус, който сме свикнали. А имаме и с лимец. Ако искаш, можеш да го... Дай да пробвам и с лимец. Дегустация на хляб. Заповядай. Да, благодаря. Той е малко по-различен на вкус. И е малко по-сбит, по-тежък е и една-две филии наяждат доста по-добре. Кой от вас двамата е потомственият хлебар, мили приятели? Защото това е бизнес, в който трябва да вземе занаята или от татко, или от дядо. Въобще някой трябва да те научи на това. Никой от нас не е. Нямаме такива родини, които са се занимавали с... хлебарство. За първи път сте вие. За първ път, да. Да. Нещо ново е за нас и гребем с пълни шепи от емоцията. Какви бяхте преди това? Аз бях балерина, а той е архитект. Чия беше идеята? Твоя, нали, Ивелина? Моя, да. Но за мен можеше да продължи просто като страст, докато той ми помогна за развитието на тази мечта. Да стане и наша обща цел. Мило семейство, разкажете ми за живота си преди да дойдете тук и да започнете да правите хляб от нулата. Беше спокоен живот. Аз си работих от къщи, гледахме децата, имаме си две кучета. Разполагахме с времето си. Аз бях балерина. Учих в музикалното училище в Пловдив и така ме завъртя живота, че се оказа, че балета не е за мен, не е за тялото ми. Имам проблеми с коленете, дискова херния и просто нямаше как да продължа. Успя ли да се качиш на сцената? Да, от 9-ти клас съм с опера Пловдив. Те ме придърпаха доста бързо. Танцувала съм и на античния театър и съм ходила и в чужбина по турнета с тях. Даже съм танцувала и с огън в операта Аида. Имаше много интересни моменти и доста трудни и предизвикателни. Но пък изгражда се характер. Класическият балет, средата в която попадаш, ранното ставане още тогава, до късно си там, за репетиции, когато те извикат, трябва да си готов. И всичкото това трябваше да прекъсне заради физически проблеми, така ли? Да, но пък ние вече бяхме заедно. Малко след това беше и сватбата. Децата, всичко мина много леко и неусетно. Нямаше така като гръм от ясно небе да ме удари, че край с балета, край с танците като цяло. Да, защото се обичаме, подкрепяме се и каквото и да ни достигне, просто го минаваме по-леко. Двамата, когато сме заедно. А как се заобичахте? Как се запознахме или как се заобичахме? То не беше ли любов от пръв поглед? Ами, излизахме на срещи година и половина. Така че беше си любов от пръв поглед, но... Запознахме се на една сватба. Аз кумувах на тази сватба и наистина беше любов от пръв поглед. Но има някаква тайна. Тук, защо година и половина излизате? Аз бях малка. Сега съм на 25 години. Тогава просто още не бях готова за тази сериозна връзка. Да, заживяхме заедно. След което една пролет, точно на рождение ми ден, разбрах, че тя е бременна. Оженихте се? И вече имаме две кучета, две деца. И всичко беше уредено, ти гледаше децата. Пак нормално семейство, което следва нормалния си ритъм на живота, нали така? Как се стигна до пълната промяна?
когато решихме, че искаме да ядем хубава храна, за мен беше мечта. Мечта беше да си имам семейство, деца и да мога да им дам хубава храна, грижата и любовта, които всеки един човек има нужда. Започнахме да купуваме първоначално качествени продукти, но не можехме да достигнем така лесно и до качествения хляб. И един ден просто реших да си захвана квас. Но квасът не се захваща е така. Какво означава да си захванеш квас? Да си я отгледаш сам. Смесваш брашно и вода. И би трябвало да е много просто. Смесваш брашно и вода. Но пробвах веднъж, пробвах два пъти, три пъти и тя просто умира. Умира, изглежда зле, мирише зле, нещо не се получава. Тогава вече влезнах в едни групи, където много помогнаха. Има различна информация и малко-малко, чрез видеа, от интернет, започнах да се уча. Захраних си квъста и направих първия хляб. А първия хляб беше помрачително зле. Плосък. И твърд. Да, плосък и твърд. Плосък, безформен и твърд. Втория хляб как се получи? Зле. Третия също. И така месец и половина, два, нещо не ми се получаваше. После започнаха да стават вкусни, но не както трябва. Нещо все липсваше. В началото го правих, докато носих бебето си на ергономична раница. Той много плачеше и само така стоеше спокоен. И това ми даваше и на мен спокойствието да го правя постоянно и да се уча по този начин. И така в един момент просто тестото не просто се лепеше по ръцете ми, аз знаех какво да правя с него, как да го умеся, така че да стане добре и да стане хубав хляб. Всяко едно нещо има значение. Как е умесено, колко пъти тестото е обръщано, начина по който срязваш накрая готовото тесто преди да влезе във фурната, ъгъла под който държиш ножа, всяко едно нещо. Стана много добре в правенето на хляб в домашни условия. И все пак след това сте направили още един огромен скок, за да се опитате това нещо да го превърнете в ваш семейен бизнес, нали така? Началото не беше идеята да става бизнес. Беше просто за наши близки. Давахме им хляб, после приятели разбраха и приятели искаха от този хляб. После приятели на приятели, а нашата фурна е нормална домакинска фурна, може да изпече най-много два хляба. И ставах рано сутрин да им направя хляб и на тях. Ходих и до фурните на родителите ми, на баба ми, които са ни съседи. В 5 сутринта си отключвах, за да хода да им използвам фурните. Фурни, домашните фурни? Домашните фурни. Тоест ти печеш хляб на много, в много чужди домове, така ли? Да. Просто защото хората го искаха и казаха, моля те, имам гости утре или хайде сега, нали, защото малкото иска само този хляб. И аз сами, добре, и по едно време казах, чакайте, край, не мога повече, това ми е максимума. Когато отворя пекарна, тогава. И тогава, като се започна. Кога отваряш пекарна? Не, още малко, първо да намерим място. И така. Всичко поставям зад гърба си. Аз съм до жена ми. Този миг, в който тя е пред изпълняване на своите цели, аз съм до нея. И решихме да го направим. Ивелина, това звучи много задължаващо. Той захвърля всичко, за да последва твоята мечта. Никога не съм го усещала по този начин. Винаги е било толкова леко всичко с него. Винаги прави пътя, по който стъпвам лек, спокоен. Дори има моменти в пекарната, когато аз съм правила големи грешки и изпадам в паника, но той е спокоен и казва, няма нищо, в крайна сметка, това е просто един ден. Да. Помниш ли ония ден, където цяла партия хлябове си отиде? Просто е така. Помня. На буклука. Да.
Всеки клиент, който идваше и питаше за хляб, и го отпращахме с една бисквитка. Ще успеете ли? Какво показва екселската ти табличка в къщи, която си направи? На 97% ще успеем, да. Има 3% съмнения, които ще се изчистят с времето. В крайна сметка целта е този хляб да достигне до повече хора, да се хранят с истинската храна. Аз съм предлагала на хората квас да си вземат и да си направят вкъщи. Не съм задължавала никой да каже, ето това е моят хляб, той е най-добрият. Не, няма такова нещо. Всеки един човек вкъщи може да си направи от брашно, вода и сол хляба. Просто трябва много желание, за да се получи. Сравнявайки сегашния си живот с предишния, сега по-щастлива ли си или не си по-щастлива? Сега е просто мечта. Няма как да има сравнение дори. Живота в момента е много по-хубав.